Здравейте! Аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути във вторник, 16 март. Един истински зимен ден. Ето какво ще видите в предаването днес. Ще затегнат ли мерките срещу COVID заради увеличението на случаите в страната? Транспортен хаос в Пловдив заради ремонт на околовръстното шосе. Как се готвят хотелиерите по Северното Черноморие за предстоящия летен сезон? Тези още теми, разбира се, ще видите днес в предаването. Аз ще бъдем в Благоевград, Велико Търново, Варна, Пловдив, още ще спрем в Кранево и в Русе. В Русе даже два пъти. Здравейте, колеги! Ето част от репортерите, които предават на живо днес от цялата страна. Слави Илия се включва от Благоевград, където леглата за пациенти с коронавирус се изчерпват. Мирела Дончева предава също по темата COVID от Търново. Ники Решинов се включва на живо от Пловдив по повод транспортен хаос. Нивелина Няголова предава от Кранево за подготовката на хотелиерите за новия сезон в тази несигурна обстановка. Роман Сушков и Калчо Петков също ще се включат на живо по-късно в предаването с много колоритни теми. Чувам, че по някъде барабани дъжда. Предполагам, че е по чадъра на Мирела. Нали така, Мирела? В Търново вали сериозен дъжд. Да, очевидно. Добре, започваме с темата COVID. Какво е положението към момента? За последното денонощие в България са регистрирани над 4600 нови случаи. Починали са 187 души. Така жертвите на вирусът у нас са общо близо 11500 души. Аз лично се замислих едва днес над тази огромна, на това огромно число и наистина то е шокиращо. На този фон недоволство на много места в страната заради затягането на мерките за сигурност през последните дни. Междувременно леглата в болниците започва да се изчерпват. В Благоевградска област най-тежко е положението в болницата в Гоце Делчев. Там свободни места вече няма. Няма и възможност за разкриване на нови легла. Слави Илиев ни информира сега. Здравей, Слави! Здравей, Мариана. Май все повече хора почват да се замислят от тези цифри. Що се касае до ситуацията в Благоевградска област, многопрофилната болница за активно лечение в Благоевград, леглата са настанени са 90 пациента. Има възможност за разкриване на още 100 легла, така ни увериха от болницата. Иначе само за изминалото денонощие 220 са позитивните за COVID в Благоевградска област. Има редици мерки, които трябва да спазват хората. Те са до 24 март, така разпоредиха от областния кризисен щаб. Мерките включват най-различни неща. Учениците от 5 до 12 клас се учат в електронна среда. Забранени са всички извънкласни занимания, фитнеси, кина, театри, галери също работят при строго определени мерки. Така, например, в фитнесите до 50% заетост, метър и половина отстояние на уредите, където тренират хората. Инструкторите са с маски в кината и в театрите 30% от седящите места. Това са изискванията от щаба. Наистина, обаче, много пациенти вече в болниците в Благоевградска област. Тук сме с управителя на ТУБ диспансера, доктор Петър Георгиев. Доктор Георгиев, здравейте. Как е ситуацията във вашата болница? Значи, белодробна болница, както всички болници, доста голяма заетост на леглата. При нас, ние сме малка болница, 30%, малко повече от 30% имаме от леглата са за COVID разкрити и са пълни в момента, но те не са много, те са 14 на брой. Вълната се надига постепенно. Още не е дошла голямата приливна вълна. Какво ще рече не е дошла? Тези 4000, над 4000 случая в България означава, че ще увеличим, така ли? Е, да. Ами, не е дошла есента при предната вълна. По това време, около 5 часа, тук имаше около 20 души, които стояха и чакаха за преглед. Сега виждате, че няма хора за наше щастие. Кога очаквате пика?
Еми след една-две седмици ще дойде. То започна надигането още преди разхлабването на мерките. Разхлабването на мерките ще даде един резонанс, който ще увеличи вълната и тя наистина се увеличава, виждаме в цяла България. Три са лечебните заведения на територията на Благоевград. Казахме за Малопрофилната болница. Имат възможност да разкрият 100 легла още при вас? И при нас повече легла не можем да разкрием за COVID, но пък ние държим един друг резерв, който е за болни, които са с COVID, пневмонии, но не са доказани, нямат идентифициран вирус. Това са всъщност най-проблемните болни, защото се оказва, че никой не ги иска, тъй като нямат COVID и никой не е сигурен. Ето по София, по големите градове, болниците са изключително за COVID, обикалят и тук става така. Но така запазихме един резерв и той са пълни, защото знаете, че PCR технологията не дава 100% сигурност, дава 70%, така че 30% остават с пневмонии, тежки COVID пневмонии, но нямаме доказателството и ги лекуваме в друго място. Не говорим вече за други болести, но при вас трябва да има места и за туберкулозно болни. За туберкулозата имаме. Запазили сме се 10 легла. Разликата е, че туберкулозата в момента, като че ли последните 1-2 години позатихна и няма готова наплив, който обикновено в този сезон има. Така че ще се справим. Добре, благодаря ви, господин Георгиев. Завършвам с още една информация. Двама експерти от Медицинския надзор в София проверяват всички обстоятелства около смъртта на 42-годишната бременна жена от Разлог и днешния случай учителка от Стоп, чиято смърт е настъпила на 10 март, както казват нейните близки, след вакциниране. Повече подробности в новините на БНТ. Слави, благодаря ти, доктор Георгиев. Събеседникът на Слави Илиев говореше за разхлабването на мерките. От друга гледна точка пък мерките сега в момента са затегнати отново. Има и недоволство от тях. Каква е обстановката в района на Велико Търново? Там предава Мирела Дончева. Здравей, Мирела. Спазват ли се мерките? Здравейте! И тук обстановката е изключително динамична. Покачва се броя на заболелите на територията на цялата Великотърновска област. 327 на 100 000 души е заболеваемостта към момента. 126 са новозаразените за последното денонощие, а 166 души в момента са настанени за лечение в болниците на територията на цялата област, което означава, че и капацитетът на лечебните заведения за настаняване на хора с коронавирус сериозно започва да се запълва. В някои от тях вече започна и разкриването на нови COVID-отделения, на допълнителни легла. Това наложи и затягането на мерките. Тук от днес в сила са нови мерки с заповед на регионалната здравна инспекция на входовете на големите търговски обекти. Трябва да има въведен пропускателен режим и да не се допуска струпване на хора по касите и по щандовете. А днес в следобедните часове ние направихме репортерска проверка по всички големи търговски вериги. Факт е, че до около 16 часа не забелязахме никъде струпване на хора и опашки от чакащи. Някои от търговските вериги обясниха, че разполагат с така наречените термокамери, които в реално време проследяват броя на клиентите, които са в търговския обект и в всеки един момент имат готовност да спрат да пускат повече хора. Клиентите, които в следобедните часове бяха в магазините, казаха, че не се забелязва струпване на хора по касите, около щандовете, че мерките се спазват. Чуйте още какво разказаха пред камерата ни. Излизате от магазина да кажете, спазват ли се вътре мерките, има ли струпване на хора? Виждате ли, че няма, то е голямо. Няма то. Коли като няма, като не е пълно тук, значи няма. Вижте, магазинът е празен. Благодаря. Има ли струпване на хора покрай касите, покрай щандовете? Мисля, че е нормално всичко. Кажете, спазват ли се мерките вътре в магазина? Има ли пропускателен режим осигурен? Да,
Има, всичко е нормално, съгласно изискванията. Има ли много хора вътре? Има ли струпване на хора покрай касите? Не, няма. Касите са достатъчно и по един-двама души има на касите. Както знаете, обичайно по това време, около 17 часа, хората обичайно след работа влизат в големите търговски обекти, за да пазаруват. Но пред този магазин, в който се намираме в момента, не виждаме струпване на хора. Иначе, друга част от мерките, които днес са в сила, е забраната за посещение на големите търговски обекти на малолетни и непълнолетни без придружител. Отменени са, забранени са всички масови мероприятия на открито и закрито на територията на цялата област. Затягане на мерките от утре ще има и в област Габрово, където учениците от 5 до 12 клас минават в електронна форма на обучение. Междувременно продължават и проверките на регионалните здравни инспекции за нарушения. Благодаря ти, Мирела. Виждате, мерките, затягането им или разхлабването им варират според заболеваемостта в съответната област. В същото време пък продължава имунизирането. А можете да се информирате относно ваксините от сайта ни bntnews.bg. Репортажи, интервюта, статии, посветена на темата, има в секция COVID. Отделно от това, на основната страница има и активен линк, в който можете да задавате всякакви въпроси, конкретно свързани с ваксините. След малко ще се върнем към темата COVID, сега към Пловдив, където има транспортен хаос в час пик и нерегламентирано преминаване на камиони и автомобили в затворена отсечка. Това е заради ремонта на околовръстното шосе в града. Хората от околните села пък изпитват затруднения с достъпа до града. Повече от репортера ни Николай Рейшинов. Ники, добър ден! Това нерегламентирано преминаване на автомобили, за което информираш, се надявам да не изглежда като нелепата картинка, която видяхме от Враца вчера, където движението беше като в Индия. Как е там, във въпросната затворена отсечка, Не е чак такава ситуацията, Мариана. Всъщност ние се намираме на едно от най-натоварените пътни участъци, един от най-натоварените пътни участъци в Пловдив и въобще кръстовището на околовръстното в посока село Марково. Тази отсечка в протежение на 6 км е напълно затворена, макар че се случва през нея да преминават автомобили, камиони, въпреки тези знаци, които ограничават това движение. Днес обаче картинката не е толкова фрапираща, защото, както сега можем да ти покажем с оператора Димитър Рочев, виждаш, вече има полицейски патрули, които проверяват колите, информират водачите, че не могат да преминават от тук, но откакто започна ремонта няколко дни назад, все пак имаше такива, които не спазваха знаците и преминаваха. Ето това се случва и в момента с една дама, която мина тук в локалното платно. Неволи, транспортен хаос, това са думите, които медиите използваме тези дни за ремонта на околовръстния път на Пловдив, но трябва да кажем, че това е наистина много важен участък и много важен инфраструктурен проект. Днес обаче на място дойдоха екипи от община Пловдив, специалисти, които да се запознаят с ситуацията, защото има множество сигнали за проблеми с трафика, за това, че хора от близките села, Марково е най-близкото, не могат да стигат или попадат в задръствания в посока за града. А от тук минава и целият трафик на камионите, които пък зареждат складовите бази, индустриалните зони. Въпросната затворена отсечка към момента е от 6 км. Сроковете за приключването на ремонта и са до 15 май, но от общината са категорични, че това е прекалено дълъг период. Но вижте какво заварихме тук на място от проверката няколко часа по-рано с нашия екип. Задръстване и затруднен достъп до града. Такава е ситуацията в най-натоварените часове от деня. Част от шофьорите все още се изненада установяват, че участъкът е затворен. Аз съм за другата прека оттатъка, трябва да завия, няма откъде да мина. Сега къде да въртя горе през Марково, през селото? Нито пътя знам, нито нищо, нито са обозначили. Какъв изход имате? Ими не знам, сега че спрем тук, че се обажам, откъде мога да минем аз. С този камион се забием от това село, къде че минем там? Честа гледка в района е масово нарушаване на указанията на пътните знаци и нерегламентираното преминаване на камиони и автомобили през затворения за ремонт участък.
Действително, част от камионите не са на строителната фирма, но това нещо ще приключи още днес. И няма да минават камиони. Голяма част от движението ще бъде отбито по околовръстни пътища, както и по автомагистрала Тракия, за да може да улесниме движението, да ни разберат и гражданите, че това ще им създаде известно неудобство. Но ще се върне и малко по-назад във времето, когато, спомняте си, целият Пловдив имаше 16 КПП-тата на вход и изход, когато действително пак имаше тапи. По договор фирмата има срок до 15 май да завърши отсечката. За община Пловдив обаче това е прекалено дълъг период. Няма как да съм съгласен, след като в Пловдив асфалтираме кръстовища вечер, асфалтираме улици вечер, само и само да са доволни гражданите. Тук няма съгласа с тези срокове. И затова ще отидем до София, ще се разходим другата седмица. Какви постъпки ще направите пред АПИ? Да съкратим сроковете. Категорично. За да се облегчи до някъде хаоса с трафика и да се сложи край на преминаването през затворените зони, сутрин и вечер в района на околовръстния път ще дежурят 8 екипа на полицията. Както видяхте и във видеото, ако говорим за проблем, той тук се случва най-вече в така наречените час пик, сутрин и вечер, между 8 и 10, 17 и 19 часа. Тук наш събеседник на място трябваше да бъде инженер Гинка Маринова, която завежда строителната дирекция на фирмата, изпълнител на обекта, за да ни каже с какви мощности работят, какви са сроковете, каква е техниката, с която разполагат. Днес от общината така имаха изисквания за това да бъде увеличен броя и на работниците, и на техниката, за да може по-скоро да бъде завършена отсечката и да няма проблеми с трафика. Въпреки че нашата събеседничка не дойде тук на уговореното ни интервю, ние записахме по-рано. Чуйте какво каза тя тогава. В момента имаме 4 багера, една фреза, 2 камиона и 15 човека. Това в момента е необходимо. Предвиждаме около 30 човека да бъдат всекидневно. Ще направим всичко възможно да намалим срока. А така да кажем, че от днес след намесата на полицията, обаче ситуацията е така по-облегчена. Има някакъв контрол и по-малко са камионите, автомобилите, които така пренабрегват указанията на ето тези знаци зад мен. Но от община Пловдив казаха, че от тук насетне трябва да се помисли как да се работи така, че сроковете и за други важни инфраструктурни обекти да бъдат съкратени, защото те първа се очертават проблеми с трафика и при други ремонти, вътрешноградски, Скобелева майка, така вътрешния ринг и пробива, който се готви под Централна гара. Следим транспортната тема в Пловдив. Това е за сега от нас. Ники, благодаря ви. Предаването България в 60 минути продължава след малко. Ето с какво. Ремонтира джамията Фатих Мехмед, паметник на културата. Градски улици проектирани така, че да има естествена вентилация. Вижте къде е това в България. И зад кулисите на Русенската опера. Отново, с Калчо Петков. Тайните на едно специално ателие. Летният туристически сезон у нас тази година ще бъде открит на 1 май. Това ще стане при определени правила. Разбира се, ще успеят ли хотелиерите за месец и половина да се подготвят за тези нови условия, при които ще трябва да посрещат туристи. Нивелина Няголова сега предава от Кранево. Здравей, Нивелина! Здравей, Мариана. Дали ще им стигне времето? Всъщност на хотелиерите е въпрос на организация и на много ясно разписани правила. Ние се намираме в един от големите хотелски комплекси в село Кранево, където, както виждаш, тук вече са почти готови. Има поставено и информационно табло в началото на още с влизането в самия хотел. До информационното табло има устройство, което мери температурата. Тук даже няма и човек, който да върши тази работа. Сега ще ви демонстрирам как става това. Температурата ми е 36 градуса и 70, така че мога да продължа нататък, за да стигна до моя събеседник. Месец и половина е времето, с което разполагат хотелерите, за да се подготвят. Господин Николов, здравейте. Здравейте.
Ще ви стигне ли това време и ще успеете ли да отговорите на всички изисквания, дезинфектанти, маски, спазване на разстояние? Да, смятам, че няма да има проблем. При нас е голям плюс това, че нашите обекти са целогодишни. И на практика с голяма част от изискванията ние в момента си работим, което ще ни помогне много за този месец и половина да успеем да се справим. Доколкото за маските, смятам, че ще успеем, но това, че маските ще бъдат безплатни, може да доведе до проблем. С оглед на това, че туристи постоянно може да се връщат без маски на рецепция и да се получават струпвания от хора без маски с оправдание, че те в момента чакат да се вземат маска, а и също така ще има доста голямо разхищение на маски. Персонала, кадрите, имате ли проблем с тях и много важно условие, ще изисквате ли от вашите служители да се вакцинират? Не, няма да ги задължим да се вакцинират. Смятам, че това си е избор на всеки един човек, но голяма част от нашия персонал желая да бъде вакциниран, така че предполагам, че на 90% ще бъдат вакцинирани. След малко ще продължим разговора с вас, защото проблем с кадрите има навсякъде по Северното Черноморие. Така това казват хотелиерите на север от Варна. Чуйте още мнението на още един хотелиер, който записахме по-рано днес. Май месец се откри туристически сезон в условна пандемия е нереалистично. На фона на опита, който имаме от изминалите 2018-2019, когато беше наистина пик на туризма в България, заради тази пандемия, която се наложи да освободим голяма част от персонала, хората съответно те останаха без работа, преквалифицираха се, т.е. се получава глад за кадри, глад за туристи. Това, което са посочили от Министерски съвет, и в Министерство на туризма. Прямо посрещане и изпращане на туристи. Дистанция 3 метра. Добре, давам последния казус. В един и същи момент идва турист, който се настанява, и има турист, който напуска. Кой е с приоритет да се обслужи? Какво правим? Правим втора рецепция на 3 метра от другата? Така, има много въпроси, които хотелиерите задават, но това, което всъщност най-много вълнува хотелиерите, всъщност са така наречените безопасни зелени коридори. Да ни кажете, според вас, тези коридори ще осигурят ли комфорта за вас и за туристите за един успешен сезон? Смятам, че много ще помогнат. Разбира се, има още какво да се желая, за да има един наистина силен сезон, но реално това е нещо, което всички очаквахме да се обяви, за да може да вече да си контактуваме с партньорите. Има ли някакви слаби звена, някакви неясноти, които вас да ви затрудняват в подготовката да посрещнете самите туристи? Не мисля. Реално имаме опита от предходния сезон, правилата не са толкова различни. Може би единствено ще трябва да се обособят две различни точки за чек-ин и чек-аут на гостите. Но това специфика на нашите обекти не е проблем. Предполагам, че има обекти, които по-трудно ще го осъществят. Добре, една много важна част от престоя на гостите в хотела е ресторанта, където те трябва да се хранят. Разбира се, тук също има ресторант, който днес имаше почистване, дезинфекциране на ресторанта. И какви ще бъдат мерките, които ще се спазват тук? Сега ще разберем и от управителя на ресторанта. Здравейте! Да ни кажете, вие ще се справите ли с предизвикателството, туристически сезон, COVID? Има ли нещо, което да ви притеснява? Мисля, че вече няма какво да ни притеснява. Няма кой знае каква промяна в мерките. А и ние имахме една година, в която успяхме да ги оттренираме тези мерки. При нас всеки един наш работник при идване на работа, при заминаване на работа му се мери телесната температура. Маските вече са неотлъчна част от униформата на персонала. Научиха се вече да спазват тези правила. Няма никакъв проблем. За самите гости само да ми кажете, понеже има all inclusive, как ще се избегне струпването? Това е нещото, което е различното, тъй като до сега, до миналата година, бюфетното изхранване беше по един начин. В момента е по друг начин. Ние имаме в активния сезон хост, който напътства туристите на къде да се движат, следи да няма струпване на блокмаста. Отделно имаме наши служители, които вече разсипват храната и по този начин се прекратява прекия достъп на клиента до боравенето на щипки и тем подобни прибори. Тоест ние имаме допълнително
хора, които извършват това нещо. Така, всичко това с цел да се избегне струпването. Ами, доколкото разбирам, вие сте готови, очакват се само да дойдат туристите, но все пак, хотелиерите имат един апел към Министерствата на здравеопазването и на туризма. Те искат среща с тях преди началото на туристическия сезон, да седнат на една маса и да се обсъдят слабите звена, да се начертае ясен план за това как ще протече туристическия сезон, за да може и туристите, и хотелиерите да бъдат спокойни и да имат една прекрасна почивка тук по Северното Черноморие. Дано да е така. Наистина, Нивелина, благодаря ти за това пряко включване. Сега продължаваме с един ремонт. Ремонт на една джамия в Кюстендил. Фатик Мехмед се казва тя. Паметник на културата от национално значение. От години сградата в центъра на града се нуждае от укрепване. Джамията Фетих Мехмед е построена през средата на 15 век с дявани каменни блокови тухли. Минарето пък е изградено от шестостенни орнаменти от червени тухли. От години обаче при силен вятър и буря от сградата падат отломки върху един от най-оживените участъци в областния град. Хората се притесняват, че преминавайки край джамията има сериозен риск да бъдат наранени от падащи отломки. Е абсолютно опасна. Защо? Защото се държи на нищо се държи. И ако падне долу, има хора, сигурно ще претребат двама души или пет души, или две коли, най-малко ще смачка. Тук под 10 метра надоле тия тухли са паднале. Тия тухли ще направят беля. Не дай си Боже да убият човек. Джамията е изградена от един от най-известните строители в Османската империя, Хараджи Кара Мехмед Али, който е подарил на султана Мехмед Фатих. От тук идва и наименованието на мюсюлманския молитвен дом. Височината е някъде около 10 метра, без минарето, разбира се. За архитектурата и за начина на градеж интересно е редуването на камък с тухла, което получава една така добра декорация. От източната страна също имаме запазен един такъв балкон, дървен балкон, който стои, но основният вход е от север, където имаме едно такова добавено пространство, като притвор, където влизат молещите се. Той е оформен с три арки, а също така имаме отгоре три куполчета над него, като го разделят на три части. Над 140 000 лева са отпуснати от Комисията по бедствия и аварии, за да се извърши спешният укрепителен ремонт на сградата. Това включва изготвяне на инвестиционен проект в процес, на който сме на изготвянето. След това проектът ще бъде съгласуван в ННК на Министерство на културата и ще бъдат извършени аварийни необходими укрепителни работи. Като това ще включва изграждане на скеле около минарето, проучване на основата, земната основа на джамията, за да видим на какво се дължи отклонението на минарето, това, което наблюдаваме от няколко години, и укрепване на предверието на джамията, което предверие е укрепвано през далечната 1993 година и към момента вече има нужда от ново такова. Община Кюстендил има намерение джамия Фетих Мехмед да бъде превърната в музей и заедно с другата запазена джамия Ахмед Бей да станат привлекателна туристическа атракция. Русе ще домакин на световно първенство за драконови лодки през 2025 година. Това реши Международната федерация по кану-каяк. За въпросните драконови лодки и състезанието ще научим повече от Роман Сушков, който предава на живо. Здравей, Романе! Привет от базата на спортен клуб по кану-каяк Локомотив. Тя е на брега на езерото в лесопарк Липник. Много бързо въведение за особеностите на спорта. Ето, това долу е каяк, ако не знаете. Използва се двойно гребло и това е удобното гребане. Тук се сяда удобно. Тук горе обаче един ветеран. Кану, което участва в много състезания, гребе се в индиански стил. Може би сте го виждали в филмите, в индианските филми. Сега, обръщаме се към езерото, за да видите нещо. Ето ги. Ето ги. Хората продължават да се тренират. Изобщо не ги притеснява нито дъжда, нито студа. Господин Недев, Евгений Недев, ще дойде след малко да говори за спорта и за това, което ще се случва с драконовите лодки. А ние сега се обръщаме, за да разговаряме с господин Лъчезар Иванов, експерт в община Русе. В предварителното съобщение беше написано Русе спечели това състезание. Защо? Русе спечели домакинство
за световно по драконните лодки. Това е, първо да кажем, много голям успех за град Русе и за България. Да, добре. Разбрахме, че ще бъде подписан договор. Какви условия трябва да изпълни Русе, за да се представи в това състезание? Сега ни предстои да... След вече като управителния съвет на Международната федерация е гласувано Русе като домакин за световно първенство, сега ни предстои следващата стъпка, подписване на договор с Международната федерация по канокаяк за домакинство на град Русе. Какви промени трябва да се случат? Това място трябва да се преобрази основно, доколкото разбирам. Имаме изисквания от Международната федерация. Трябва да се подобри инфраструктурата, да се изградят нови, модерни спортни съоръжения. За чия сметка ще бъде това? Някои хора, като ни слушат, ще кажат, айде сега община Русе оправи всичко останало, тръгна да оправя и спорта и гребането. Основен двигател ще бъде по организиране на световното първенство по драконни лодки община Русе. Но също така имаме подкрепата от Българската федерация по канокаяк. Община Русе се надява да срещне подкрепа и от държавата, защото, както знаем, това е голям международен спортен форум. Световно първенство. Милиони ще трябва да се инвестират. Сега с господин Недев да поговорим. Здравейте, господин Недев. Тези хора няма ли да стигнат? Не ли ви притесняват, че във водата, ако се обърне някой? Ами те са свикнали. И вие сте свикнал на дъжда. Добре, накратко спецификата на състезанието с драконови лодки на самите лодки. Аз казах, че това по същество си е кано. Да. Ами лодките са 20 местни, 10 местни. Има и смесени екипажи мъже с жени. До сега такива състезания не са провеждани в България, поне тренира се по различни градове и центрове, но сега те първа ще проведем такова състезание. Спецификата, това е лесно, това е спорт, който е създаден за развлечение, за семейен отдих, тъй като е много елементарно, не са кляка на коляна, са сяда и греблата са къси, всеки би можел да го практикува без значение от възрастта. Нека да кажем, че идва от Китай, то си и личи. Да, той е започнал в Китай. Драконовите лодки обикновено са ги оцветявали в червено, да са по-весели. Отпреди винаги има дракон, барабанчик, не знам дали сте казали, кормчия. Да, надявам се, че нашите зрители могат да видят от едно от състезанията картинка. Ще има ли русенско представителство в това състезание? Да, община Русе гласи такава възможност и община Русе ще подготви отбор с подкрепата на местния клуб по канокаяк Локомотив и ще участваме с наш отбор на световното първенство. Разбрах, че ще има изпитания и тази година се подготвят. Състезания за есента. Значи 2024 трябва да имаме старт на световна купа. А преди това трябва да проведем няколко състезания. Още есента се надяваме да направим регата Липник. А до година ще кандидатстваме за държавен отборен шампионат. Така че те първа предстоят да се организират много състезания тук. Забравихме да кажем едни числа. Колко гости и състезатели се очакват да дойдат в Русе, за да си представим мащабите на това състезание? Гости и състезатели прогнозираме на 4000 човека, като ще заявят 80 държави за участие на световното първенство. 80 държави ще участват в световното първенство за драконови лодки в Русе. Тук в град Русе, в нашата община. Подготовката вече е започнала, няма да се отпускате. Още есента очакваме изпитания за гребците и подготовка, разбира се, за участие в това голямо световно първенство. 80 държави, над 4000 състезатели и техните треньори и може би около 10 000 гости. Ще бъде цветно. Надяваме се всичко да върви по план. Надяваме се, особено в обстоятелствата, в които живеем през последната година, страхотен спортен форум ви предстои. На вас в Русе акцентът, разбира се, Роман, тук беше спортното гребане, професионалното гребане, но това, което трябва да отбележим, че това е много добър вариант за прекарване на свободното време с децата, гребане в
къде, кой където, според градовете, кой където каквото има. Аз трябва да си призная, благодаря ти за прякото включване. Аз трябва да си призная, че съм се обръщала с такава лодка във водите на Панчаревското езеро. Някъде по това време беше почти толкова студено и беше неприятно изживяване, което ще запомним завинаги, заедно с моя син. Но ако бъдете внимателни, може така да си доставите изключително удоволствие и време прекарано заедно. България в 60 минути продължава. След малко ще се разходим по улиците на Благоевград и ще влезем зад кулисите на Русенската опера. Сега отиваме в Благоевград. Той е един от малкото градове в България, чиито улици са проектирани и са изградени така, че да има естествена вентилация. Въздуха да циркулира и да се сменя непрекъснато и да нахлува нов, свеж, чист въздух. Деси Малинова ще ни разкаже повече за това и за това този специфичен тип градоустройство. Деси, здравей! Здравейте, да, специфичен, при това с много голяма архитектурна мисъл и архитектурна замисъл. Това още в далечните първи години на миналия 20 век, тогавашния Благоевград, който се е казвал Горна Джумая, е направен и проектиран точно по такъв начин да има естествена вентилация и циркулация от къде на къде циркулира и как върви по улиците, особено централните в централна градска част. Ще ни обясни сега архитект Сандев. Здравейте! Здравейте! Какво представлява тази естествена вентилация и как се съобразява, как се прави, как е този архитектурен замисъл? Още с първия градоустройствен план, който е поръчен от кмета Панайот Тасев, съвсем професионално тогава архитекти се съобразили с природните дадености около Благоевград и цялата улична мрежа е ориентирана в посока изток-запад, успоредно на река Бистрица, на коритото на река Бистрица. Да кажем, така, тук се намира тя. Да, така че въздуха, хубавия, свежия въздух от Рила планина, по тия коридори, по тия улици, навлиза не само в централната градска част на Благоевград, но и в другите жилищни квартали. Тоест, от тук може да кажем, архитект Сандев, оттам полите на Рила, да кажем, това е полите на Рила, да, планина. От Рила въздуха навлиза в кварталите на Благоевград и освежава въздуха. Включително и по централна градска част. На улиците благоприятства изток-запад, благоприятства и доброто осланчаване на сградите, което също е много важно. В днешни условия, когато така доста безрезултатни са усилията ни да се справим с замърсяването на въздуха, това са много важни неща, които природата ни ги дава и ние трябва да ги използваме по някакъв начин. И в устройството на градовете, това трябва да бъде много важен момент, който трябва да бъде изтъкнат, за да можем да ползваме, нали, слънчево греене, свеж въздух, чист въздух. И да бъде съобразено така, както са го направили ваши колеги архитекти първите години на миналия век, на 20 век, нали така? Да. Ами тогава повечето от архитектите, които са практикували тук, са завършили политехниките в Мюнхен, в Прага, и образованието им е било на високо ниво. И те така съвсем професионално са го прилагали това в проектирането и изграждането на българските градове, като Благоевград е също един такъв пример. Един от тях. Може ли да обясните как точно става тази циркулация? Къде отива тази циркулация, този въздухопоток? Как става това циркулиране? Ами от разликата в температурата се получава движение на атмосферните течения. И по този начин хубавия въздух, чистия въздух, навлиза в града. За сметка на това той изтласква този въздух, който ежедневно е стоял тук, в застояло положение, и който няма тия качества, няма достатъчно кислород и е замърсен от битови отпадъци, от горене, от транспорт. Така че това идва много добре. Може ли да кажем, че и към днешно време знаеме, сега особено, изключително замърсени, използва се и твърдо гориво и така нататък, много повече е замърсено през последните години и този век. Продължава ли да се осъществява тази циркулация и това да допринася днес града да е чист? Значи тази циркулация може да бъде ограничена просто от едно презастрояване, каквото се получава в някои квартали. Значи висока интензивност на застрояване прави едни затворени квартали, в които се получава едно застояване на въздуха. Това не е благоприятно.
също трябва да се използва и улиците да бъдат с по-голям напречен размер. Тоест да бъдат по-широки? Разбира се, да. Те да бъдат по-широки. Така че въздушната струя да минава, да се движи по тях. Не трябва да застоява въздуха. Застоява ли в тия квартали, той става непригоден и неудобен, недобър за хората. И стигаме до самия център на Благоевград, за да ви покажем една от емблематичните сгради на тогавашната горна джумая. Това е старото кметство. Тя също се издига тук между тези улици и между тази циркулация. Да. Значи площада, то е едно притегателно место, защото в него се вливат 8 улици. И така по този начин то става едно централно място. От това движение на въздуха, то е приятно за посещение и затова е любимо място на хората на Благоевград. Тук се намира и сградата на бившата община, която е проектирана от архитект Лазар Парашкеванов, един изтъкнат софийски архитект, който по много неприятен повод попада в Благоевград, но за сметка на това оставя тази прекрасна сграда. Такива емблематични сгради и не случайно, пак да повториме, да кажем, че те са избрани точно тук да бъдат на това място, където има и въздухо. Да. И център е на много добро место разположен и затова е такъв притегателен. Нали? Всички хора обичат на стария център да са, тук да са в кафенета, тук да са на открито, нали? А не в другите квартали на града, където има повече замърсяване на въздуха, има промишлени предприятия все още, нали, които не са съвсем технологично оборудвани и замърсяват въздуха. Но главното замърсяване идва от автомобилния транспорт и от горенето на твърди горива. Благодаря ви, архитект Сарандев. Това е важното да кажем, че въздушното пространство циркулира не само тук, но както е казано и в широк център, и в другите улици, и в кварталите. На града. И в другите части на града той достига. Значи не е ограничено неговото движение. Има ситуации, в които има такава е, нали, обстановката в момента, климатичната обстановка, че се получава застой на въздух. Но има и други, които благоустройствани от това разположение на града, дават възможност да се вентилира. И аз искам да покажем, да циркулира въздух, архитект Сандев, и да покажем как циркулира. Опитахме се ние да покажем, дали ще успеем сега да покажем как циркулира въздуха. Ето. Виждате, че въздуха се движи от изток на запад. Пламъка показва това. Значи и в момента дори имаме обилно движение на въздушните маси в посока изток-запад. Ето това е, който е търсеният ефект и който архитектите още преди сегашния век са знали как да го приложат на практика и как да се използва и в днешно време. И ние да си знаем, че живеем в една такава приятна циркулация. Да, Благоевград, между другото, е един от градовете, който има чист въздух. Кои са другите градове в страната? Кои са другите градове? И това го прави един така добър град за живеене. Да си кажем за нашия град, разбира се, за Благоевград. А има ли други градове такава циркулация направена, такава естествена вентилация, запознати ли сте? Еми, примерно за София. София, Витоша и София. Това е, те там трябва да направят това. А има ли направено ли? Това ли е тяхната вентилация? Мога да им препоръчам, примерно, Южна Дъга, което няма да е след много време, да я реализират подземно, за да може въздух от Витоша да навлезне в София. Благодаря ви. Ето един нагледен пример и един съвет от архитект за вас. Теси, за София. Докато гледахме тази интересна разходка из улиците на Благоевград, искрено ви завидяхме на вас, благоевградчани. В София, каквато и да е била начина на проектиране, отдавна е загубена заради огромното строителство, което се вихри в момента. Интересно ми обаче дали в Русе има такава вентилация, дали русенци успяват да дишат чист въздух. Това не знам дали го знае Калчо Петков, но той със сигурност в момента е на едно място, където въздуха е по-скоро застоял. Обаче пък там има специфична магия. Отиваме зад кулисите на Държавната опера. Изгубих ума и дума, Калчо. Като те видях, не мога да си завърша мисълта. Калчо, здравей!
Здравей, Мариана, ние не сме хора, които да бъдем зад кулисите, ние сме хора за сцената. Моля те, поеми, защото аз съм без думи. С моите асистенти и сътрудници. Русенският вятър отвя малко при честата ми, но за сметка на това моите асистенти и сътрудници изглеждат много добре. Само да ти кажа, те са напълно доброволно тук. Не. Ама сигурна съм. Не ви разбрах. Страхотно предаване. Страхотна водеща. А и вие също и разкошно изпълнение. Благодаря ви. Но ние сме тук не да слушаме моето изпълнение, защото ако продължим, Мариана ще трябва да ви напусна и да започна в някое музикално предаване. О, пардон! Казах ли ви да ми държите микрофона пред мен, моите асистенти? Казах, че ние не сме тук. Ние не сме тук, Мариана, нали, за да свирим, защото ако ме надушат от някое музикално предаване, ще трябва да ви напусна, а аз не искам да го правя. 100%. Ние сме тук, за да ви запозная с пирокерките и гримьорките на русенската опера. А те се казват как? Мария, която ще поздравя на италиански бонджорно. Buonasera tutti. И Ала, която ще поздравя на руски. Здравствуйте. Здравствуйте. Тоест, гримьорките на русенската опера са от Италия и от Русия. В момента те ще гримират моите асистенти и сътрудници. След малко ще ние ще видим като какви ще ги направят. Казаха ми, че това ще бъде нашата изненада. Ала, вие как попаднахте тук? Любов ми довела в България. Запознах се с мъжа си. Дошла и мъжа ми работи в опера вече доста години, почти 30. И аз попаднах. Любов от пръв поглед. Да. Така, Мария. Гримирайте го, гримирайте го. Аз съм тук, защото в Италия е трудно да намеря стабилна работа и затова пътувам много в Европа и намерих работа от State Opera Russe и почна да работи и съм тук от 2 години и половина. Винаги съм знаел, че брутният вътрешен продукт на България е много по-добър от този на Италия. Да. Така, обаче вие дойдохте тук и срещнахте любовта. Да, аз намерих любовта и така, продължавам. Добре, италианските мъже казват, че те по-умеят да ухажват, така са по-чаровни. Не, че нашия не е чаровен, разбира се, но... Тук българи много различни от италианици, обаче много ми харесва култура, много ми харесва... Всичко. Само да ви кажа, не знам дали усещате, уважаеми зрители, че акцентът на Мария е леко руски. Защо е така? Защото помагах да учи Мария на български и отначало още предупредих, каза Мария, ще ти помогна, но има вероятност, че ще говориш с руски акцент. И тя ми каза, нямам нищо против. Така, аз защо съм толкова разрошен? И аз това защото се питам от самото начало. Има лек вятър и това е резултат. Така, много естествено се чувстваш с тази странна прическа, Каучо. Това е последния хит в... Точно така. Направо те отвял вятъра. Ами да, трябва да ви кажа, да ти кажа, това е от сивилския бръснар. Точно това ми беше, съжалявам, че не го изказах като предположение. Това е на самия сивилски бръснар, или? Това заповядайте в опера. Няма интересно да ви разкажа съдържание на операта. Заповядайте, имаме 2 перуки, 2 персонажа с такива перуки. Много интересно. Така, сега тези двама мои асистенти и сътрудници, които, както разбрахте, са напълно доброволно тук, те обичат нашето предаване, обичат да се снимат за нашето предаване. В момента той е като Моцарт. Да, пирука в стил на Моцарт, тя е много популярна. Правя бял грим. В епоха на барокко във Франция тръгна мода да покриват лице с бяла пудра. Това ще бъде малко като гейша. Не съвсем. В театър използваме аквагрим, бял, и после рисуваме бемки. Значи, тази мода тръгна от Франция. На време не беше прилично да питат мъж и жена. Свободна ли тя? То сега границата е толкова размита, че не мога да ви опиша. На времето. И затова всяка бемка имаше значение. Ако мъжа има бемка на лявата буза, означава да търси жена. Ако жена имала бямка на дясната буза, означава свободна съм. Вижте, интерес. Сега, тук имаме от различни постановки. Коя постановка така е най-трудоемка за изпълнение? Скоро имахме балет Ян Бибиян. Балет за деца, разкошен, много красив. И сам балет продължава 50 минути, но ние с Мария работихме 4 часа. 4 часа?
Мария, благодатни ли са за гримирани българските мъже? Ние сме малко така по-характерни като образ. Той е пират. И пирати са много мръсни, защото много пътувам с кораби. Затова има такива малко контур, има мръсни очи. Ох, за пират малко трябва да по-отслабне, но това няма значение. Ще работим по този въпрос с него. Така, ами нека да му сложим перуката, защото нямаме много време. Да. Дайте аз малко тук да го цапам. Ето. Няма не. Ай, тук е така малко да го направим. Всичко е доброволно при теб, Калчо, нали така? Всичко е доброволно. Изцяло, 100%, даже 120%. Напълно. Момчета, нали сте доброволно тук? Абсолютно. Да, вие нали сте доброволно тук? Да. Вижте как ви отиват тези коси. Така, сега докато Мария направи, ние отвън имаме няколко интересни перуки, които ни сложихте. Само да излезем, тя Мария ще продължи да го гримира него, за да ми кажете от кои постановки, защото казвате, че те са нещо уникално. Между другото, сега гледам, жени си слагат и ни екстейшени. Да. Правилно ли го казвам? Екстейшена правилно, да. Това, ето, бемка. Това означава, че господин търси жена. Търси жена. Да. Добре. Калчо, тази идея с бенките взе да ми харесва, да ти кажа. Да. От екстеншън направим локони. Нали? Да. Тези локони поддържаме с специални театрални мъши, каквито се топлят на катлона. Навиваме и се фиксираме един ден. И това е много интересно, това е редкост. Това е чисто за театър, за такива локони. Така, само да питам, когато жената търси мъж, къде е бемката? Жена на дясната буза означава свободна сум. Ако е мъж, търси мъж? Или много крайно? Това е. Тогава няма. Тогава няма. Така, сега... Значи, помисли си колко практично би било, ако въведем сега тази мода в днешно време. Много би било практично и биха могли да бъдат избегнати множество недоразумения и множество по-така сериозни последствия и конфузни ситуации. Съгласи се с мен. Няма да си губи време, разбираш ли? Така, ние ще излезем навън, за да видим другите перуки. Да, тези перуки искам да ви кажа. Да. Какви са тези перуки? Значи, тази перука Мадам Бътерфлай участва. Мадам Бътерфлай? Да, това е мюзикъл ползваме. Тази перука от Чардаша с украса. Виждате много Чардаша. Да видим навън, са по-интересни. Станете вие двамата да ви видим сега навън. Станете. Ето сега с Мария. Ето навън тези интересни перуки, за които ви говорих от самото начало. Това е много интересно. Тя се направена от корда. И се използва много често. Не от коса. Не, от корда и боядисвана, навитана маша на електрическа. И тя се използва за нотариус, където има персонаж на нотариус. Това от дяволчето фютли. Точно. Това е също от приказки, ползваме за деца. Тази перука универсална, ползваме в балет Спящата красавица. И сега в Сватба на Фигаро пак ползваме. Само да видим нашите герои и... Да повторим. Бемка отляво, мъж търси жена. Точно така. Бемка отясно, жена търси мъж. Свободна съм. Свободна съм. Виждате колко е лесно. Пирати, мръсни, много мръсни и агресивни. Нотариуса? Нотариуса, много ум човек, да, ум човек и така. Ами, Мариана, това е утре, ако ни видите с бемки, да знаете защо сме си ги сложили. Това е от Русе и от Русенската опера, с Ала от Русия и Мария от Италия. Поздрави на Ала и Мария от нашия екип. Поздрави, разбира се, на тези доброволци 120%, които ти използваш редовно в твоите представления, защото те не са по-малко от представления. И благодаря за прекрасното настроение, което създаде в края на днешното предаване България в 60 минути. А на вас желая приятна вечер!